Точно, ма, точно така. Сега, значи, когато ние, огромните, големи, назобани, котараци, минаваме, мишките, вие трябва да замълчите, защото ние сме огромни, назобани, котараци. И ние, и като минаваме, вие трябва да се скриете във вас, че са миши дупки, и като не видите, трябва да замълчите. Точно така. Покажи колко си зверски. Защото ние сме огромни, назобани котараци. А вие сте мишоци, мишкари, мишки. Ам! Така, както казах, когато ние котараците минаваме, вие трябва да се замълчите и да се премълчите, и да се скриете във вашите си миши дупки, като плъхове, разбрахте ли, мишоци, мишкари, смотани, ревотирана майка от путката. Така, друго нещо. Значи, аз вече не се занимавам с трениране от 7, от 7 месеца, не то даже ме 8 месец. 8 месец, дето не съм тренирал. Някои хора много се радват, че аз загубих форма, че нямам вече големи ръки. Няма вече големи ръки, умряха големите ръки. Зароих не ги. 8 месеца не съм тренирал, спря да тренирам, загубих форма. От ръка 47, когато тренирах, на ръка 38 в момента. Сигурно някакви хърца са много щастливи. Ей, мишки! Малко спрях да тренирам, изгубих форма и почнах да излизат от каналите вашата майка да е мишкарска да е. Ще ви е в майката мишоци смотани, мишкари. Ви е в майката смотана, мръсна. Ма,